видяхте, че пристигнахме на Тасос, в Хрисия Мудия. Това е Голден Бич. Наистина плажа е страхотен, голяма плажна ивица, както виждате. Ето да видите и пясъка. Много е красив, мек, бял, точно като брашно. Видя ли нещо? А? Нитки ли? Единственият недостатък за вилата е този баер, който трябва да се изкачва всеки ден. Ето, след плаж преди вечеря се занимаваме по този начин. Боби има едно помагало за деца, които ще са в първи клас, а Ели си драска книжката на Пепа Пиг. Ние вечеряхме и вече се отправяме на вечерната ни разходка към едно от най-живописните села, а именно Панагия. Доста близо се намира до нас и след малко ще ви сложа кадри, като пристигнем. Hai să vedem muzeul. Are că sunt foarte scumpe. Dacă vrei, ще плажуваме на един от мраморните плажове на остров Тасос, а именно Порто Вачи. Намира се на 15 км от Хрисия Мудия, място, където сме уседнали. Пътуваме и скоро ще ви сложа карта, като пристигнем. Пригответе се, ако пътувате към Порто Вачи, да видите ето тази бушилка. Колата ви ще стане бяла. Но хората какво са измислили на излизане от мраморните плажове, има автоливка, така че може да си я измиете. Изключително предвидливо направено. Вече сме на Порто Вачи. Първо показвам камъчетата, да придобиете представа. Ето така изглеждат, изключително красиви. За мен не е за акваобувки, но е лична преценка. Водата е страхотна. Плажът е много красив. Наистина, тук имаме платена зона. Ето така изглежда. А от другата страна, ето в тази част, зоната е свободна. Мястото е изключително красиво, малко трудно достъпно, но си заслужава да се прекара един ден тук. Камен ще изследва морското дъно на Порто Вачи.
Успех! Показвам ви набързо какво ползваме на плажа. Ето този слънцезащитен крем Sundance на DM. Вземам една опаковка и го ползваме цялото семейство и се го изразходваме за цялата почивка. Отделно аз за лицето ползвам ето този слънцезащитен крем на Eucerin. 30 фактор беше останал в аптеката и си го взех. Като варианта, който ползвам аз е Oil Control. Той е за мазна кожа и кожа склонна към акне и държи до 8 часа матиране на кожата, така че сме окей с него. И това е, разбира се, любимия ми гланд за устни през лятото с лек цвят, Juicy Bomb на Essence. Навсякъде си ходи с мен, имам във всяка чанта от него. И последното нещо е тази слънцезащита на Балея за коса. Много приятен спрей, освен че защитава от слънцето и улеснява разресването, така че това са продуктите ни за плажа. Ето искам да видите Камен извади този камък от морето. Мисля да го напишем подходящи всъщност за надписване, да си сложим Порто Вачи, Тасос 2024 година и да ни остане за спомен от тази наша почивка. На 500 метра от Порто Вачи е другият мраморен плаж, Селиара. Изглежда страхотно. Излизаме от пътя, който води към мраморните плажове. Излязохме от пушилката, както се казва. Ето виждате, тук пише Каруаш. Ако искаш, много предпазливо отиваш и ти измиват колата и си готов. Стигнахме в Лименас, тук ще хапнем, ще се разходим. Има една много хубава търговска уличка, която искам да посетим и ще ви снимам в кой ресторант ще седим да хапнем. Ще влезем тук да видим за сребърни обици, искам да си взема за спомен. Ето, избрах си тези красиви сребърни обици за спомен от Гърция. Поръчахме и 2 порции гюрос. Едната порция е с пилешко месо, а другата е с свинско, но наистина са огромни. Боби, ще го вземем ли всичкото? И това е имплемент от ресторанта. Ето този прекрасен десерт. Вкусен ли е? Да. Добре, айде ще хапваме. Добро утро! Правихме се и днес решихме да прекараме деня в един бич бар, много известен на Тасос, казва се Ла Скала. Намира се на 4 км от Лименас. Пътуваме в момента на там. Не знам дали ще е подходящ за деца. Ще видим на място. Ако ни хареса и останем, ще ви сложа кадри и оттам. Пристигнахме на доста голям паркинг. Къде да се паркира. Хайде да влизаме.
до Ла Скала, както видяхте. Плажа е подходящ за деца, музиката не е много силна, приятно е, много хубав наистина бич бар, много добре направен. Сега посетяхме малко там и решихме да се отправя към Пачис бич. Пътуваме на там, след малко ще ви сложа кадри като пристигнем. Пристигнахме, вече сме на Пачис бич, сега ви обръщам камерата, за да гледате. Плажната ивица, само че тук разликата от другите плажове е, че има камъни. Не знам дали виждате. Малко по-големи камъни отпред, а вече по-навътре в морето гледам, че си последният ни следобеден плаж на Тасос. Отиваме към нашия любим плаж на Хрисия Мудия, а именно Голден бич. Ще направим един плаж, после една последна разходка, хапване и утре тръгваме към България. Ето как пристига на плажа моят прекрасен съпруг, натоварен с... Как си, мама? Почиваш ли си на плажа? Да, спия. Спинкаш? Добре, мамо, почивай си. Сега видяхте, че на остров Тасос се настанихме в Хрисия Мудия. Това е едно селище в североизточната част на острова. В превод значи Златен плаж и заради това решихме да се настаним именно там. Сега за селището малко курортно градче с таверни по плажа. Самият плаж е страхотен, видяхте кадри, фин пясък, като брашно, плитка вода, децата играха, много се забавляваха, гониха рибки между тях, беше много приятно. Много красиво. Бяхме отседнали в една вила високо в планината. Нощувката беше 75 евро за 4 мъни. Самата виличка не беше нещо луксозно, но беше много чисто и общо взето беше една малка спалничка с една друга стая, като столова кухня, където имаше разтегателен диван за децата. Въобще беше добре, само не е някакъв лукс, казваме си. Прилично хубавото беше, че всеки ден, докато излезем, след нас се почистваше, сменяха се кърпите и се оправяше стая, чаршафи и така нататък, което ни направи много добро впечатление. Да, и хазяините бяха изключително любезни и отзивчиви на всичко, което искахме. Да, има нещо, понеже аз съм от тези странни хора, които не могат да пият бяло вино в чаша за вода. И Нора си забрави чашата. Да, забрави си, в смисъл, дойде ми на къла, но си каза, сега би трябвало да има една чаша за вино, ама няма чаша за вино. И Камен се обадя нашия хазяин, господин Димитрис. Димитрис ли беше? Димитрис, да. Димитрис. Помолихме го да донесе чашка за Нора, но той донесе две. Че и аз успях да пия в чаша за вино. Да, наистина отношението беше супер. Той и дъщеря му се грижиха изцяло за нас, от каквото имаме нужда. Вилата се казва Пегасос, ще ви оставя долу линк в описанието, долу да придобиете представа. Според зависимост в коя част на плажа сте се позиционирали, шезлонгите и чадърите започват от 10 до 20 евро, като тези от 20 евро всъщност е шатра, която се води частна такава с перденца, но като цяло 10 евро е 2 шезлонга и чадър. Стандартното, да. И хубавото е, че единия път всъщност само един ден ние ползвахме и си оставихме нещата на обяд, прибрахме се, обядвахме, починахме си, след обед се върнахме и всичко, което бяхме оставили там, играчки на децата, пояси, кофички, човек казваш няма проблем, остава си и нищо не беше пипано, така че след обед пак си ги ползвахме. Относно ферибота, на отиване от Керамути до Тасос ни взема 38 евро за автомобила, двама възрастни и 2 деца. А на връщане, което направи впечатление, че таксата беше малко по-висока. Беше 41 евро, пак за автомобила, двама възрастни и 2 деца. Не знам на какво се дължи, но беше 3 евро по-скъпо на връщане да се върнем. Да.
Общо взето ние сутринта на връщане взехме първия ферибот, всъщност мен, който беше. Втория, мисля, че беше. Те почват от 6. Значи ми излечна този, който е в 7 часа. Да. Като от Кирамочи до Тасос са 40 минути някъде с ферибота. С товарене, разтоварване. Да, като ферибота е много хубав, много приятен, горе си има заведение, вътрешна част, външна, тоалетна, естествено да се освежи човек и доста приятно си скарахме, много ми хареса на ферибота. Сега относно храната, само 2 пъти, не само, нормално 2 пъти за 7 дни бяхме на таверна да вечеряме на ресторанче, като едната вечер избрахме едното заведение, се казваше Амос, а другото е Певка. Да. Сега с нашите деца на заведение, да, не е много приятно, не иска да взят на масти, затова винаги в повече избягваме, но като цяло ресторантите им са много приятни, спокойни, особено този, който последната вечер вечеряхме на него, Певка, е типично гръцки ресторант с лека гръцка музика, храната беше страхотна, като една вечеря за 4 ни, включваща салата, злаки яйци. Да. Поръчахме една риба гаврус. Да, узо, бяло вино. Бяло вино, вода. Водата, да, и хлебчета. Една вечеря е за около 50 евро. Нали? Се наяждаш доста сериозно. Да. Изключително вкусно. Сега децата ви да седят на ресторант, разбира се. Останалото време 2 или 3 пъти ходихме до Лидол. Намира се на 12-13 км в столицата Лименец. Като цените са абсолютно нормални, за едно пазаруване излиза между 30-40-50 евро, зависи нали какво ще вземете и кой какво обича. Но има абсолютно всичко. Има и един близост, един гръцки магазин, някаква тяхна верига. Там има и готова храна. Там има готова храна, периодни препарати. Много неща имаше, течи. През останалото време, всъщност останалите дни си готвихме в стаята, а и нашата стая беше с прекрасна гледка за милиони, не за 75 евро, така че си изкарахме изключително добре. Просто да се събудиш тази гледка и да си легнеш с нея е страхотно, наистина. Разбира се, недостатък е баира, по който се стига до нея, но ние искахме да имаме гледка. И се заслужаваше на 100%. Освен на нашия златен плаж, бяхме и на 2 мраморни плажа, като всъщност плажувахме само на единия мраморен плаж. Сега, пътя до там. Да. Значи бяха нещо подобно на козя пътечка, с по една пеля камъни стърчащи. Там напрекара навигацията. Да, навигацията всъщност първия път ни прекарала там, защото е по-близкия път на 6-7 км, но се движихме с 4-5 км на първа. Да. Но има и друг път, който е от към столицата, към Лименец. Там са 17-18 км, но определено се заслужава да минете по-дългия път. Там на трета. Да. Просто пътя беше ужасен на удивление. Да, сега иначе като цяло 2 мраморни плажа са изключително красиви. Там мрамора е навсякъде. Да, навсякъде. Сега ние плажувахме на Порто Вати. Другия се казва Селяра. Там не спряхме, защото имаше изключително много хора и ми се стори по-малък като плаж, но беше наистина много пренаселено за нас. И плажувахме на Порто Вати, страхотно място, заслужава се си отиде, има платена зона, има и свободна зона, не бяхме на свободната, има бич бар отзад, заведение, тоалетна, всичко, което трябва. В задната част може вечерта правят дискотека, имаш само ни други шезлонги, там може би за хората без деца. Да, но там си изкарахме много добре, беше много красиво, ти там се мурка. Да, много хубави камъни имаше, бели камъчета сме си взимали. За спомен, да. Даже единия ще си го надпишем, а то ще го има във видеото. Да, уникално е. Да, много красиво си изкарахме и там. И хубавото, както видяхте,
от видеото е, че когато излизаш от мраморните плажове имаш автомивка. Който иска, минава през автомивката, защото колата ви наистина става нещо страшно. Побеля, праха е ужасен. Тоест не си мийте колата, ако ще ходите на мраморните плажове. Никакъв случай. Единия ден ходихме до Пачис Бич, там отново е като бич бар направено. Не останахме там, беше тясна плажната ивица, води се един от най-хубавите плажове също, но на нас не допадна. Имаше и доста камъни в началото, ще видите, трябва да се видели всъщност вече във видеото. И другото място, на което отидохме и направи много хубаво впечатление, изключително е Ла Скала, така известният на Тасос бич бар. Много красиво място, направено... Да, направено е чудесно, с палми, с шезлонги, с най-различни за басейни. релакс, да, люлки има, много красиви люлки, да снимаш на тях, ако се върдиш, да, разбира се. Да. Наистина разходихме се из целият бар, с цялото заведение. Пак казвам, много добре направено. Ако искате, вървете, вижте го. Имам минимална консумация от 20 евро за шезлонгите и чадъра, като с тези 20 евро може да вземете и да си обядвате направо на плажа. Ние там не останахме да плажуваме, защото нашите деца казаха, че им е тясна плажната ивица. Смисъл не е като на Хрисия Мудия да бягат да търчат наляво-надясно, а и малко по-цивилизовано все пак. Нали? Но иначе мястото е много красиво, наистина, изключително приятно за почивка. Да. Благодарим ви много, че гледахте видеото, дано ви е било полезно. Ако е така, дайте ни палец нагоре и се абонирайте за канала ни. Пожелаваме едно прекрасно лято. И до скоро!